Национална кампания за ограничаване на битовия травматизъм. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект «Информирани и здрави» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Опознай рисковете, за да ги избегнеш. Масивните горски пожари в Русия причиниха смъртта на най-малко 29 души. Хладилници, печки и домакинска техника са сред най-често описваните вещи, унищожени от наводнението. Във всички засегнати къщи в окаяно състояние са спалните помещения. Българският Червен кръст от днес раздава хранителни продукти на пострадалите семейства от наводнението. По данни на Комисията по бедствията, щетите в Съединение са за над 2 милиона лева. Природата наистина може да бъде жестока. Всеки от нас е гледал тези репортажи, всеки е съчувствал на жертвите и ранените. Но колко от нас са запознати с мерките, които трябва да предприемем при подобни бедствия? Колко от нас знаят как да реагират, за да спасят себе си, семейството си, дома си? Този обикновен следобед се намирам в един обикновен дом на едно обикновено семейство. Единственото необикновено е, че след малко тук ще има земетресение. Истината е, че земетресението не може да бъде предсказано, не може да бъде и предотвратено. Неговата продължителност не е голяма, но последствията са тежки. Въпреки всичко, не бива да забравяме, че има начини на поведение, които могат да спасят нашия живот и живота на близките ни. Нека да разберем дали тези хора знаят как да реагират в случай на земетресение. Аз най-добре да застана на сигурно място. В 2003 година действително земетресението беше много силно. Много набързо организирахме екипа, който от 23 пожарникари заминаха за Иран с самолет на военновъздушните сили. Този град Бам, целият град беше сринат. Нямаше една постройка, която да беше останала цяла. Имаше отделни конструкторни елементи и стени, които стърчаха. Когато усетим първия трус, има няколко действия, които могат да спасят живота ни. Не трябва да напускате жилището, училището или изобщо сградата, в която се намирате, освен ако бихте могли да излезете на открито за около 10 секунди. Заемете най-безопасното място в сградата, под рамката на вратата, близо до вътрешна стена, колона, под стабилна маса или легло. След първите вибрации, люлеенето ще се засилва. Запазете самообладание и не хуквайте към асансьорите и стълбите. Ако сте на улицата, застанете далеч от сгради и далекопроводи. Ако труса ви завари зад волана, спрете на открито, безопасно място и изчакайте. В обществения транспорт е по-добре да изчакате края на труса в превозното средство. След преминаване на първия трус, изключете електричеството, газта и водата. Слезте по стълбите, не ползвайте асансьор. Осигурете предимство за майките с деца и за възрастните хора. Обозначете местата, на които има затрупани хора. Помогнете, ако това е възможно. Естествено, най-важното нещо по време на бедствие е да умеем да оказваме първа помощ на пострадалите. Доколко знаем как да обработваме рани и травми и доколко само си мислим, че знаем. Когато говорим за счупвания, те биват открити и закрити. По-често срещаните са закритите счупвания. Те се разпознават по това, че нормалното положение на крайника, на ранения крайник, който е счупен, е в неестествена форма, има подутина, синина и отток. В тези ситуации най-важното е да не мърдаме крайника, да се опитаме да го обездвижим в позицията, в която сме намерили пострадалия. Друг ден, друг дом, друго обикновено семейство. Тази къща се намира само на няколко километра от голям язовир. Дъждовете не са спирали цяла седмица, снеговете се топят, а това е предпоставка само за едно. Наводнението е природно бедствие, което в известна степен се поддава на прогнозиране. Ето защо в случай на опасност от наводнение най-вероятно ще бъдете предупредени. Но какво трябва да знаем в случай, че то връхлети изневиделица в дома ни? По най-бързия начин с чантата за оцеляване да напуснем
сградата, като вътре си добавим нашите застраховки, документи. Обикновено при наводнение повече има време за реакция, за обмисляне и премисляне. Никога при наводнения не заставайте под мостове, в подлези, защото това са местата с ниски точки, по-ниска част от другия терен и водата може да ни залее и отнесе и нас. И ако водната стихия е дело на природата, то огнената често пламва от ръката на човека. Няма нищо по-хубаво от пикник в гората. Но, както сами се досещате, и това може да стане предпоставка за бедствие. Когато пристигнахме в селото Исари, още няма да го забравя, пламъците бяха близо до самото село и го застрашаваха да го хванат от няколко страни. Ние бяхме само с 4 пожарни автомобила, около 25 пожарникари от България, защото бяхме разделени на 2 групи. Големите горски пожари често обхващат и населените места. В повечето случаи хората са известени и евакуирани на време, но понякога попадат в капана на огъня. Елате! Елате! По домовете българите не сме свикнали да си поставяме пожарогасители. В доста европейски страни хората го ползват това. В домовете си имат малки пожарогасители. Затваряме стаята, където е горящото помещение, за да няма голям достъп до въздух и пожара да не се разпространява толкова бързо. Помещението, където сме, ние оплътняваме с мокри кърпи, за да не може да влизат димните газове, и търсиме начин за евакуация. Ето ни в дома на семейство Петрови. Те живеят в голям български град, в близост до който се намира един от заводите ни за тежка промишленост. Докато семейство Петрови се наслаждават на прекрасния неделен следобед, в завода става авария. Промишлените инциденти наистина напоследък са рядкост, обаче токсичните газове, които най-често се отделят в помещенията и околната среда на работещите, това са наистина хлор, азотни окиси, амоняк. Когато се напусне бързо и когато пациентът има съхранено собствено дишане, самия факт, че той прави няколко дихателни движения с един нормален атмосферен въздух и по този начин се прекратява поне продължаването на токсичното въздействие на съответния газ. Бедствията трудно могат да бъдат избегнати. Някои от тях могат да бъдат предсказани, други не. Рядко знаем кога ще се случат, къде ще се случат и колко опустошителни ще бъдат. Никой не е застрахован. Важното обаче е да запомним едно. Правилната реакция и информацията за това как да действаме по време на бедствие или авария може да спаси живота ни, този на нашите близки и, разбира се, на многострадалната ни кукла. Опознай рисковете, за да ги избегнеш. Национална кампания за ограничаване на битовия травматизъм. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект „Информирани и здрави“ по оперативна програма „Развитие на човешките ресурси“. Настоящият филм е изготвен с финансовата помощ на Европейския социален фонд. Министерството на здравеопазването носи цялата отговорност за съдържанието на настоящия филм и при никакви обстоятелства не може да се приеме като официална позиция на Европейския съюз или Агенцията за социално подпомагане.